Трябва да ви кажа, че тази рекордно ниска и нарастващо ниска избирателна активност на българина. Явно българите не дават своя глас. Да видим как стои въпроса при професор Вучков. Тази рекордно ниска и нарастващо ниска избирателна активност на българина говори, че той страшно много, бих казал непоправимо, се е отчаял от нашата българска власт, извинете, и че той направо е свалил доверието си от нея. Ей, този човек ще се гътне, но няма да спре да говори. А ние не можем да спрем да му се радваме. Това е Вучков с глас. Защото там хората зависят десетки пъти по-малко от властта. А сега Вучков без глас. Бих казал непоправимо, се е отчаял от нашата българска власт, извинете, и че той направо е свалил доверието си от нея. Ще моля оператора да ми даде една чашка вода. Той е оператор. Камерата ли да носи, водата ли да носи? Ами водата. Господин Николов, извинете. За нищо. На здраве. Господин Николов, извинете. Ето, че професор Вучков на сухо не остава. Водевила продължава. Ами вие говорите глупости, бе, госпожа. Я малко се размислете преди толкова много да се пенявайте. Ако обичате, малко повече разсъждавайте. Да сте слушала веднага коментара. Да сте слушала този. Както всички хора го слушат и са ме разбрали отлично. Аз не разбрах. А повторете. Няма заради вас тук да давам допълнителни обяснения за това, че вие с едното ухо слушате, с другото спите. С едното ухо слушате, с другото спите. Аз да си призная, Мамалев често спя и с двете уши. Но все пак тази реплика ми напомня на нещо. Да не е и това. Боже, слушам и не вярвам на очите си. С едното ухо слушате, с другото спите. Боже, слушам и не вярвам на очите си. А сега гледайте и не вярвайте на ушите си. И сега духаме и на киселото мляко, бе. Издухани. И сега духаме и на киселото мляко, бе. Чат пате на трошията. Духаме и на киселото мляко, бе. Стига сме духали. Нека поймем тъх. Защото сега очите ни ще подквасят нашите закваски. Лактобацилус булгарикус Яна. И бифидус сенсис жа.